Здравейте, хора! Днес ще играем до 10 нощ на апдейта. Йоу! Има толкова много неща не знам за тази игра. Чак се изумявам. Нека да играем с някои хора, без хора, не знам. Сега ще тръгнем да играем и ще бейтна нещо. Ето хора, апдейта! Трябва да правим подаръците на тези и те ще ни дават неща. Йоу, буквално можете да спираме играта за няколко часа. Като в 17:00 1 часа 0. 16 понеделника, после 17. Да. Виж бе? Нищо, знам. Че Така. 17 понеделник, вторник. Не, понеделник. Така. 16. Нека да направим подаръци на моя любим Теодорец. Лето. Абонирайте се, лайкайте и продължайте се напред с клипа. Между другото, пишете колко класове имате. Аз имам... Вие видяхте колко имам. 2, 4, 5 класа имам. Които не са толкова хубави и не са толкова зле, нали? От първите буквално. Така, нека да видим колко година ще оцелеем. Ще се питате, то с Мартина ще качва 15 минутно клипче. Няма да качвам повече. 15 минути. Повеждам си моя телефонен номер, не стая. Така че да. Хало, нека да имам така очно цвете и жълто. Значи очно бяло и жълто цвете после това. Като белите цветя се супер много намират. А жълтите не баш толкова много. Като тук. Ще направя букет на баба Роза. Нека да хапнем малко. Между другото, пишете хора колко много денове най-много сте оцелели. Аз съм оцеляла, както видяхте, 230. Не толкова много, не е малко. Така. Майка ми буквално се сказа. Аре, оцели го. Анте, тути фрути. Към. Този буквално пич не видя. Че благодаря. Елен. Искате ли да го цепна между зъбите? Ще го цепна гъза. Айде бе. Бягай такова. Гъзробат. Гъзлеобрат. Ще го цепна между кокалчетата. Искам да става по-бързо ден. И да правя на този подаръка. И да видим какви неща може да вземем. Аз взеха, но нека ви да видите. Йоу, 50. Браво! Ако си ти, който гледаш, право наистина. Също така, ако сте вие, казвайте. Аз всички ядвам, както виждате, така че казвайте хора дали сте вие, за да ви адна. Да играем много любими игри. И също на лайф някой ден. Като си направя, разбира се. Йоу, вижте сега какво ми се падна. Вижте сега какво ще ми се падне на мен. Дай нещо хубаво.
Нищо. Очевидно, нищо не ми се падна. Нека да видим това и ето. Това е супер буквално. Сега нека на тази да правим букета. Така. Бяло. Тук какво? Едно жълто. Едно бяло и едно жълто. Къде е бялото? Жълтите ги знам къде са. Ето. Бялото. Жълтото е къде е пред мен. И после търсиме за един тъп цвят, който много рядко срещам. Тук поне адски рядко срещам. Така че абонирайте се за канала ми, ако искате толкова хубави клипчета да правя. Това видеоклипче ще бъде 10 минути, защото толкова имам време. Отивам в баната към... Нека да стартнем. Опалянка старт, anyways. Нека да видим какви други неща имаме. Мама ми. Да, брат, ако искаш ми лъгни играта. Готово. Само единствено сега трябва да намерим тъпа жена или каквото е. Кой ще стане адски лесно. Не знам точно защо. Защото тук има супер много неща. За вгребване на огън. На огъня. Като вижте колко много неща. Като например дървета, има много неща. Нека да гредваме до 5 или 6. Нека да дадем това също нещо. Дреба, не мога да го дам. Нищо. Ще взема стека. Ще ям. Взема да хапна. Аре, брат, стига са лигави, дай. Готово. Той брат, не то всеки път идва брат. Сам барболи. Ти пък сянки ще ни бъда бъдеш. Мива! Дър. Така, хора. Трябва да си бреме доста желязо, доста сечко. Какво? Тук трябва да има много. Не. Няма нищо. Много жестоко фал. Е това. Тъкмо това е. Ще има да... Защото сега... Kada не може да слагаме нищо, което ще ми пречи много за огъня. Ура! По какъв начин са направили файера Макс 4 не. Отивам на търся. Успея да й дам подаръка. И да, отиваме за феята. Фея не мога да намеря от
Първата игра, брат. Леле, ако я открия, такъв бой ще е шибна. Да, гайс, особено е има тази сфера. О, благодаря на пик. Бандаж къде е тук? Тук подминаваме по някакъв тапацки начин. Тук е напълно дълбоко в гората. С надежда да я видя. Без това се получа. И някакъв вълк ма шибва. Ама аз него ще го шибна. Няма я. Спокойно е, вълк такъв. Нека да видим хора дали има нещо хубаво. Омага хора. Откриме това ново цвете. Занасваме си го. Ще се върна, когато има нещо ново. И... Добре дошли. Извинете, че ям всичката храна, ама... Ко да направя, бе, брат, смисъл. Не, брат. О май гаш. Новото цвете. Да, мисля да хапна едничко. Да плаваме ли на някъде, хора, пишете в коментарите. Нека да ям за другия кошеска. Така. Това цвете го имам. Така. Значи, това цвете го имам. Ама другото го нямам. Аз го открих. Леле, колко съм тъп. Леле. Само колко съм тъп. Леле. Мисля да летяме. Ами да отиваме нататък. Уха, колко много цвете имаме, хора. Така... Нека да вземаме... Тези неща да ги вземаме, хора. Има ли шанс да се падне? Аз мисля, че няма, така че... Изи пизи това. С бандажка бързо. Така... Упси... Чакайте, сега ще покажа как се качим. Ето би трябва е чист късмет, брат. Ей, йоу. Да, това не се заслужа. Ей, пък си заслужа. Само можеш да се качиш. И сега, къде, как, защо? Защото тук не искам разбира се фърля. Дет ми фърля меса. И като става, батко става. Мадре мия. Мадре мия. Леле. Просто хората решиха да се махнат от тъпата игра, не мога да намеря това нещо рад. Едно хубаво там, той. Едно хубаво. Пак малко доведиха с храната. Аре, ръчет, тъй като ми бъгва, не знам къде ще го докарам. Не оставите подимайте, защото мисля, че
човек, който отправя по-хубаво, дали ще вие за вас или за мен. Но трябва да се абонирате за канала. Чао, чао!